Харесвало ли ти се да си легнеш изтощена, но в момента, в който главата ти докосне възглавницата, списъкът с задачи за утре да започне да се превърта в ума ти? Трябва да купя обувки на детето, утре имам краен срок, забравих да запиша час за зъболекар. Когато държим всичко в главата си, нервната ни система остава на щрек. Решението е просто – brain dump, разтоварване на ума. Как да го направиш? Вземи лист и химикал 30 минути преди лягане. Запиши всичко, което ти тежи, от големи проекти до това, че трябва да смениш гъбата за чинии. Когато го видиш на хартия, мозъкът ти получава сигнал. Спокойно, записано е, няма да го забравим. Сега можем да спим. Въпрос към теб. Коя е онази задача, която най-често те спохожда точно преди да заспиш? Сподели в коментарите и я изхвърли от ума си още сега.